И да започва матч срещу Манчестър Юнайтед. Ето на атака Карим Бензема, Гризман, по крилата, Коноплянка, Караско и да. Ето Гризман с топката. Гризман. Продължава невероятната си игра на Антуан Гризман. О, това... Фаул ли е това? Да, фаул. Само искам да върна на повторение да видя какво стана. Виж тук Гризман какво направи. Дай да го върна малко по-натук. И виж тук Крачол, невероятно. Това да си го сейфна, вижте. Да, сейфвам си го. Вижте. Оп! Какъв Крачол. Не Гризман. Тони Крос центрира на Диего Годин! Не можа там Годин да скочи за топката, но все пак Бензема сега с топката. Опита да центрира правилно на Гризман. Няма да стига до топката или да! Гризман стига до топката и резултата открит Антуан Гризман! Много добър мач започва той! Първо крачол на Дейви Блинд! След това уникална игра с гола, след великолепното центриране на Карим Бензема. Резултатът е открит рано в 6-та минута. Дали Манчестър Юнайтед ще отговорят? Преход няма по най-добрия начин. Пуска за Тони Крос. Дейви Блинд. Фаул. Греда! Гредата тук ни спасява в тази ситуация. След изстрела на Хуан Мата, мисля, че е това. Това е Диего Годин. Оп! Вау! Вижте кой ще направи сега Тони Крос. Не успях, но Дани Карвахал ще стигне първо до топката и ще се подиграем. Коноплянка. Центрира за Гризман! Това е втори гол! Много добър матч! Много добър матч за Гризман! Първи матч с 2 гола! Уникален Гризман! Уникално центриране също така на Коноплянка. Вижте, центрирането на Коноплянка. Да видих я почти хваща си тази топка на Гризман. Я шутира и тя влезе в очертанията на вратата. Ето виж тук голът. 28 минути на матча Гризман удвоява преднината ни. Някакво известие получих. Лингланд. Центриране за Руни! И 2-1. Уейн Руни връща надеждите. Отново Гризман. Ох. Дейви Блинд има да си пати този матч. Гризман! Невероятно спасяване на Давид Де Геа! Гризман! Няма гол! Уникален матч за Гризман прави той.
Къде се е върнал, за да помогне? В защита ето Крос. Сега Руни, Дейви Блинд. Крос. Тони Крос, промисъл с Крос! Каква града! Великолепно изпълнение на Тони Крос от далечна дистанция, но просто късмета тук не беше на наша страна. Този път футболистите на Манчестър Юнайтед са си научили урока. Уейн Руни, Пепе го спира. Диего Годин. За Пепе! Каква грешка тук само? В защита. Добре, че Клаудио Браво ни извади от тази ситуация. Ето го центрирането на Уейн Руни. Право в ръцете на Клаудио Браво. Той хвърля напред за Гризман. Това мисля, че е шанс за хеттрик. Да, шанс за хеттрик. Гризман! Продължава Гризман! Каква града! Гризман! Отново! И хеттрик! Хеттрик за Антуане Гризман! Уникален матч! Уникален матч прави Гризман! Уникален! Тук уникалният изстрел на Гризман. След това имаше късмет, че топката отново се върна при него и втория път той нямаше как да пропусне. Виждате каква града тук. След това овладя си я и я заби в мрежата. И я заби за трети път в мрежата на Давид Де Хеа. Уейн Руни. Добре се намеси там Диего Годин. Филипе Караско не успя да го даде. Това е грешка тук. Карвахал добре се намесва. Крос. Дани Парехо се опита много класно подаване към Бензема, но не му се получиха нещата. Пепе. Не направи нищо в тази ситуация Пепе, но наближава края на матча. Манчестър Юнайтед няма как да вкарат 2 гола. Марсело. Бензема. Парехо, не исках на Бензема да подам. Пепе. И това е края на матча. Да видим плеер рейтинг са 9,6 рейтинг за Антуан Гризман. Тук пише, че Карвахал, Марсело и Караско не са играли. Аз не мисля така. Бензема игра много добре, Годин игра много добре. И да, хора, това беше всичко от този клип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте за този канал. Аз бях Петър Етношев. Чао!